Здравейте, приятели! Сряда и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube Кралят на игрите. В днешния епизод ще поговорим малко за мачовете, които се изиграха вчера от груповата фаза на Шампионска лига и ще хвърлим по един поглед бърз към мача утре от късния слот на Лига Европа между Бетис и Лудогорец в Испания. Матч, който ще бъде много важен за разградските орли, за шампионите на България, но всичко по реда си. Започваме с мачовете от Шампионска лига вчера, от групата на Виктория Пилзен, Интер, Байерн и Барселона, където Интер записа първа победа и след загубата от Байерн Мюнхен с 0 на 2, сега спечели с 2 на 0 като гост на отбора на Виктория Пилзен и събра първи 3 точки в актива си. Головете вкараха Джеко и Дъмфрис и трябва да отбележим, че като цяло Интер беше по-добри отбор на терена. Виктория Пилзен игра и последните 30 минути от мача с човек по-малко, което допълнително утежни ситуацията на чехите, които остават на последно място логично в тази тежка група с 0 точки голова разлика 1 на 7. Байерн Мюнхен пък в голямото дерби на вчерашната вечер в Шампионска лига победи с 2 на 0 Барселона. И тук ми се ще да отличим първата тенденция, която напоследък започва все по-отчетливо да се набива на очи в много мачове и в европейските клубни турнири, в домашните първенства и в по-силните и в по-слаби като нашето първенство и така нататък. Просто ефективността и ефикасността пред вратата вече става много, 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 много важна. Серия от мачове, в които може да разгледате репортажи, обрати имаше и така нататък, от това, че един отбор, да речем, през първото по време създава много положения, вкарва два гола, така и не успява да вкара трети, четвърти, с които да убие съперника и през второто по време се стига до 2 на 2 някой път, до пълни обрати им, мачове до 2 на 4, до 2 на 5, тотално обръщане на мача за това, че си се изцедил през първото по време и не си успял да доубиеш, така да се каже, съперника. Вчера на мача Байерн Барселона, споменавайки го, се случи нещо подобно. Барселона изпусна много положение от цели града, спасявания на Нойер, изчистване от голлинията, пропуски на Левандовски, на Педри и така нататък. Положения, които Рафини имаше два добри шанса, при които изпусна и така нататък, и така нататък, но цели вратата. Създаваш, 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 изведнъж идва другия отбор, създава си 2-3 добри положения, вкарва си 2 гола и приключва матча, особено на такова ниво, но такива матчове гледахме и в българското първенство, финала за суперкупата, отново да ви върна между Левски и Лудогорец, където ефикасността на Лудогорец в рамките на 5-10 минути да създаде положение да си ги реализира спрямо добрите шансове, които Левски имаше и при 1 на 0 и най-вече в през първото време. Преди и след като вкараха за 1 на 0 в началните минути на второто и така нататък. В крайна сметка не успяваш, изморяваш се, другия съперник създава положение и успява да те накаже. Такъв матч имаше в Висшата лига преди няколко кръга, когато Ман Сити направи 1 на 1 с Астън Вила на пригостуването на Вила Парк. Тогава Сити вкара един гол, създаде положение преди него, след него създаваше, създаваше, създаваше положение, пропускаше, пропускаше, пропускаше. В крайна сметка Астън Вила в рамките на няколко минути успя да изравни, след това имаше шанс дори да направи пълен обрат и да създаде такива положения, с които да си реши допълнително матча. Така че започва наистина много да се набива на око това, че когато създаваш много положения, не успяваш да ги реализираш, ефикасността ти падне, се създава момент, в който можеш да загубиш спокойно един матч. Това наистина вече все по-отчетливо се отличава. Не че аз съм открил сега топлата вода, ясно от както футбола светува, че съществува, че който си вкара положението, той ще спечели в даден матч, но видяхме го и в матч с Лудогорец и Рома в Лига Европа, ако искате пак да вземем за пример матч така по-пресен, в който Рома създаваше положение, имаше положение от цели града, спасявания на вратаря, изчистване на Тони Недялков, едно от голлинията и така нататък. В крайна сметка Лудогорец създаде някакво положение, успя да си ги реализира и матча им тръгна по друг начин. Много важно за ефикасността на головете и разбира се кога пада, защото има вариант да отключи един матч, да вкараш ранен гол и така нататък, да ти тръгне по един матч, по един начин матча, по съвсем друг да ти се случат нещата и така нататък, и така нататък. Така че XG-то, което много хора вече започнаха да следят като анализатори и в Англия и в Германия в Бундеслигата и така нататък, започва вече да оказва много сериозно влияние на футбола и явно е нещо, което те първа ще наблюдаваме като вариант за анализиране на мачовете, които се играят в, пак ще кажа, и в първенствата, и в купите, и в европейските клубни турнири и така нататък, защото очевидно това влияе много на нещата. Вчера Аякс, да речем, вкара гол с един от малкото си чисто, с едно от малкото си наистина чисти хубави положения и така нататък, и затрудни много Ливърпул вече в края на матча. Марсиалци успяха да вкарат втори гол, но като цяло и при Ливърпул се забелязва също нещо. Така че
Много са вариантите и много, от много гледни точки може да се погледне към XG-то и към ефикасността и ефективността пред противниковата врата. Вече, разбира се, се вкарват голове от бекове. Ако някой пред няколко години беше казал, че бековете на Челси, на Ливърпул, да речем, Чилуел, Робо и Трент, Кукурея, от другата страна Рис Джеймс в Челси, ако някой беше казал, че тези футболисти ще имат по 10-15 асистенции по 5-6 гола на сезон, някой щеше да се помисли, че говорим за някой вътрешен полузащитник или крило и така нататък, но ето че тези футболисти вече започват да изпъкват, така че голове падат вече от всякъде. Въпрос е наистина да намериш наистина баланса и точните изпълнители, които да успяват да ти реализират положенията. В крайна сметка вече не е задължително на футбола с тази бърза игра, с наистина хора, които от халфата линия, от крилото, от бековете в центъра на терена, нападатели, които могат да завършат атаки с гол. При този избор, който имат особено топ отборите вече, просто е важно да използваш 5-те, 6-те, 7-те положения, които ще създадеш в един матч, да вкараш 2-3 гола и да го решиш няколко пъти от по-малко положение, може да вкараш 2-3 гола и да си решиш мача, но наистина много трябва да се набляга на тази ефикасност. Отбора на Байер Леверкузен, към който преминавам към другата група, вчера спечели с 2-0 срещу Атлетико Мадрид. Аспирините пък бяха на другата крайност от това, което говорим. Може да проследите формата им в Бундеслигата, серия от мачове, в които те създаваха положение, играеха добре, не можеха да реализират. Вчера беше също, успяха да вкарат едва в края, когато вече отпушиха отбора на Атлетико Мадрид, който така или иначе лакатуши в формата и в представенето си в пореден сезон. Могат да изиграват страхотен мач до шикчиите, но могат и да разочароват и скъсат на нервите и на Чоло Симеоне и на феновете на мадридския отбор. В другия матч от групата пък Порто загуби с 0-4, изненадващо от Брюши. Брюши изведнъж събра страхотен актив от 6 точки и 5-0 голова разлика. Страхотната изненада на груповата фаза до тук е белгийски отбор. Да видим следващите два матча само с Атлетико. Барен пък ще премери с сили с Порто. Двата отбора без право на грешка. Реално Байер е с 3 точки и отбор на Порто пък няма нито една точка, така че много здрави мачове предстоят и там. В групата на Тотнам Спортинг победи с 2-0 срещу Тотнам. Имаше отменени голове на Ричарлисон, имаше положение за Тотнам в най-вече през първото по време, през второто, обаче Спортинг си създаде положенията в края на матча и отново говорим за ефикасност и ефективност. Успя да си ги реализира и да измъкне 3 точки от отбора на Тотнам. Марсилия и Айнтрахт пък спретнаха подобен матч, пак за който, в който може да споменем теорията за ефикасността пред гола, защото на марсилци създадоха положение и имаха шансове да спечелят този матч. В крайна сметка Айнтрахт спечели с 1-0, след като домакините от Франция не успяха да реализират своите положения. Така че това бяха двубоите от вчера. 7 мача заради кончината на кралица Елизабет. Матча на Рейнджерс и Наполи е отложен за днес. Той ще е реално 9-я матч в днес от групата на Ливърпул и Аякс. Останалите са ясни. Шахтьор срещу Селтик от групата на Реал Мадрид и Лайпциг, които се изправят пък по-късно в Испания. Другия ранен матч е между Милан и Динамо Загреб. Късният матч от тази група е между Челси и Залцбург. В останалите групи и матчовете, които предстоят, Копенхаген и Севилия ще играят в Дания. Ман Сити посреща Борусия Дортмунд в един от най-интересните матчове до вечера, ако не и може би най-интересния. Ювентус срещу Бенфика също много любопитен сблъсък и последния матч, който е от групата на Ювентус е между отборите на Макаби Хайфа и ПСЖ, така че много-много любопитни, много интересни двубой предстоят, които могат да завържат още след втория кръг доста интригата в Шампионска лига. В петък ще хвърлим по един поглед към всички тези изиграни матчове. Иначе ако трябва да погледнем към матча на Лудогорец в Испания, няма да изненадам никой, като каже, че много тежка битка предстои до вечера на отбора на Лудогорец срещу отбора на Бетис, който като цяло се представя доста добре в Ла Лига към момента. С 4 победи е отбора на Бетис от първите 5 кръга. Единствената им загуба дойде срещу отбора на Реал Мадрид, който е единственият отбор в всички топ първенства на Европа, който до момента няма изгубена точка. Играят много силно мадричани, така че абсолютно логична загуба и то като гост за Бетис може би на 3 септември се случи тази загуба. Оттам на там победа и срещу Хик Хелзинки с 2-0 в групата фаза на Лига Европа. Сега за Бетис предстои матч с Лудогорец, след което
идват мачове с Хирона и Селта, Жирона и Селта, сравнително по-леки мачове, така че Бетис най-вероятно ще хвърли немалка част от основните си футболисти до вечера в мача с Лудогорец и утре вечер, разбира се, не до вечера, така че много тежък мач ще очаква Лудогорец. По традиции испанските отбори знам, че играят доста силно и рядко подценяват евротурнирите. Спомни си Еспаньол какво направи с Лудогорец при няколко сезона в група фаза отново на Лига Европа. Знаем през годините колко финала играха, полуфинали и така нататък, отбори като Хетафе, Реал Сосиедад, Атлетик Билбао, Атлетико Мадрид, Севилия, Вилия Реал, Бетис, който споменахме и така нататък, отбори, които стигаха напред с лекота в евротурнирите. Много силни мачове имаше и Селта, ако не се лъжа, в един от сезоните си в Европа. Алавес през 2000-та година, ако трябва да се върнем, игра финал с Ливърпул, още по-назад Валенсия, игра финали в Шампионска лига, включително Барселона и Реал Мадрид, няма какво да ги коментираме, така че не знам каква е точно причината, може би това е плод на много дълбоко изследване, но испанските отбори като цяло играят страхотно в европейските клубни турнири. Всичко освен загуба за Лудогорец, дано поне да не е тежка загуба в Разград, в Испания ще бъде приета в Разград със сигурност с сравнително нормални и добри емоции. Разбира се, феновете на Лудогорец имат право да мечтаят след победата срещу Рома и да се надяват, че отборим при малко смет в най-вече в фаза защита и при изпълнителите, които имат в предни позиции лудогорци, могат и да измъкнат някой друго поне равенство от Бетис. Моята прогноза лично е 2 на 0 победа за Бетис, пък да видим, разбира се, какво ще случи в другия матч от групата. Рома посреща Хик Хелзинки от Финландия в матч, който за римските бълци ще бъде много интересен. Така че много матчове предстоят до вечера. 9 матча от Шампионска лига. Утре матчовете от груповите фази на Лига на конференции на Лига Европа. Има някои интересни матчи, които ви съветвам да гледате. А и предполагам, че и без да ви съветвам, вие ще гледате. Така че в петък ще направим един по-голям епизод, в който да обсъдим всичко останало. В описанието под видеото в канала ни оставям линк за една анкета, която провеждам в момента. Може да я видите и в Instagram, и в Facebook, на страниците ни Кралят на игрите и на профила в Instagram, който също е Кралят на игри, само че на латиница акаунт. Анкета е свързана с това, че ме интересува кога точно гледате видеята, за да знам аз точно кога да ги качвам и да го направим в максимално удобно за вас време. Една стиковка, един мой експеримент, пък да видим точно какво и как ще покажат резултатите към анкета. За сега поне повечето от гласувалите и в двете ни платформи са така отцъкнали с отговорите сутрин или преди обяд. Явно това е частта от деня, в която може да си позволите. Нормално вечер всеки си гледа мачове, почива със семейство и така нататък. Така че очаквах такива отговори, но все пак ще изчакам още няколко дни повече хора да попълнат анкетата и да видим вече крайните резултати. Така че толкова от мен, много футболни емоции мачовете, които предстоят тези дни от европейските клубни турнири, и в петък ще бъдем отново заедно с поредния епизод на канала ни в Краят на игрите, който дай Боже да настигне погледаемост онзи епизод с Рома от преди седмица и Лудогорец да се поздравил с добър резултат и в гостуването си на испанския Бетис. Така че успех на българския шампион и на вас хубав и слънчев ден и до скоро, футболни фенове!